Едва ли има някой, който не е мечтал за приключенията на околосветското пътешествие. Круизният туризъм отдавна се е утвърдил по света като популярен начин за отдих. В България все още идеята звучи екзотично и твърде луксозно. Въпреки това, с всяка изминала година се увеличават пасажерските кораби, които акостират на дунавските пристанища в страната. С тях пътуват предимно европейски граждани, верни почитатели на речните круизи. Опитвам се да си почивам на кораба, защото работих много през годините. Вкъщи работих, на училище, затова тук наваксвам с почивката. Винаги е вълнуващо. Всичко тук е прекрасно. Хората са приветливи също. За повечето туристи, които идват за първи път у нас, посрещането е истинска атракция. Единствено на Русенското пристанище духов оркестър тържествено приветства гостите на града. Никога не бях пътувала с кораб, но когато реших да направя круиз, се качих точно на този кораб. Тук атмосферата е приятна, посрещането, музиката. Ето защо гледам винаги да се възползвам и то точно по този маршрут на същия кораб. С над 100 туристи, предимно германци, кораб София пътува от град Пасау до делтата на река Дунав. За 16 дни пасажерите минават през 10 държави и имат възможност да слязат на сушата и да разгледат всеки един пристанищен град, където корабът акости. Това е и едно от най-големите предимства на речния круизен туризъм. Най-привлекателна за тях е река Дунав. Има и такива, които искат да разгледат Будапеща и най-интересното им е да отидат до делтата на реката. Това, което мога да кажа е, че тези хора наистина се впечатляват от река Дунав. Освен красивите пейзажи, днес речните круизни кораби осигуряват такова ниво на обслужване, каквото туристите могат да получат в най-луксозните курорти. Удобно настаняване в каютите, елегантно обзавеждане на общите помещения, изискан ресторант и барове, фризьорски и козметични услуги и десетки видове развлечения. Всичко това с цел да бъдат задоволени и най-капризните желания на пътниците. Гостите като цяло идват позитивно настроени, тъй като те идват на почивка и те са настроени за почивка. А това, което ги привлича на български круизни кораби, това е гостоприемността на българите, сърдечността на българите. Друг важен елемент от престоя на кораб София е храната. Любопитен е фактът, че всичко се приготвя на място, дори хлябът се пече там. Плаващият хотел разполага и със сладкарски цех, където майстори-готвачи правят десерти за всеки вкус, в зависимост от дестинацията. На 5-дневните круизи предлагаме българска кухня, австрийска кухня, унгарска кухня, словашка кухня. Тоест, през всяка една държава, от Пасао до Будапеща и обратно, ние предлагаме съответното меню, което е свързано и с съответна програма. Например, когато имаме българска вечеря, след това имаме българска сватба, т.е. в панорама бара ние предлагаме изпълнение от екипажа, разбира се, една традиционна българска сватба, такава каквато е била някога, което е много забавно за туристите и освен това на същата тази българска вечеря ние предлагаме само български вина, само български ръки на промоционални цени. И мога да кажа, че гостите са много доволни, като от всичките кухни, които са опитвали, българската кухня им харесва най-много. Освен приятните емоции и различни видове забавления, плаването по вода дава такова усещане за свобода, каквото малко места на сушата могат да събудят у нас. Всяко удоволствие обаче си има цена. Едно пътешествие с круизен кораб по река Дунав струва средно между 400 и 800 евро, в зависимост от пасажера. Най-предпочитаните месеци са март, април, май и септември.